бих искал да благодаря и да поздравя всички български граждани, които участваха днес на изборите. Естествено, като продължение бих искал да благодаря на всички български граждани, които гласуваха за Движението за права и свободи. Както и да поздравя и да благодаря на структурите на Движението за права и свободи и на нашите активисти, които направиха една добра кампания и произведохме едни добри избори. Като резултат, това, което отчита екзит пула и анализаторите към настоящия момент, е ниската избирателна активност. Ниската избирателна активност в следствие и на периода, в който се провеждат изборите, месец юли, не е много типичен период за провеждане на избори, от една страна, а от друга страна и машинното гласуване. Според данните, които гледахме до сега на база екзит половете, вижда се, че Движението за права и свободи запазва относителния си дял, т.е. ниската избирателна активност се отнася към ДПС, така както към общия процес. А именно, на предишните избори през месец април, Движението за права и свободи имаше относителен дял 10,5%. Сега в момента виждаме, че екзит половете дават около 11% за Движението за права и свободи, т.е. това е запазване на относителния дял от общия брой гласували избиратели и участвали в изборите. Но ниската избирателна активност явно те първо ще подлежи на анализ и от социолози, и от политолози, и от коментатори, включително и от политическите партии. В този ред на мисли, ниската избирателна активност, заедно и с ролята на служебния кабинет в изборния процес, ние от Движението за права и свободи, отделно ще анализираме и отделно ще коментираме. За нас Движението за права и свободи, може би последните 12 години ние бяхме най-активните, които призовавахме за диалог и нормалност в политиката. Мотото на нашата конференция 2016 година беше да възстановим нормалността в политиката, да възстановим демокрацията. По този начин мотото на нашата предизборна кампания за изборите през месец април беше рестарт на държавността. За тези избори през месец юли ние запазихме мотото рестарт на държавността, защото през месец април, ако изборите дадоха старт на рестарта, т.е. промяна на модела ГЕРБ, ние много категорично заявихме, че промяната, т.е. модела стани да седна, не е промяна на модела ГЕРБ. А напротив, промяната е възстановяване на нормалността в политиката и възстановяване на демокрация. Бановска казва е господин Карадая. ДПС е готови ли сте да преговаряте с ГЕРБ или с Има такъв народ, ако те ви поканят? И втори въпрос. Това, че не се отрекохте от Делян Пеевски, а го защитавахте аргументирано и правилно, помогна ли в кампанията или ви попречи? По темата Делян Пеевски. Може би някои хора се опитаха да използват тази тема като инструмент в изборите. Аз не мисля, че тази тема не е попречила или не е помогнала за изборите. Доколкото кого и как ще подкрепим, можем преди окончателните резултати да излязат, да кажем тази вечер, че ДПС, когато и да подкрепи, ще подкрепи с условия. И ДПС няма да подкрепя безусловно. Да кажа и условията. Възстановяване на нормалността в политиката и възстановяване на демокрацията, което за нас означава
държавните органи и институции да функционират съгласно Конституцията и законите на страната, в услуга на българските граждани и в помощ на бизнеса и бизнес средата, а не да са бухалка срещу бизнеса и срещу българските граждани. Нещо повече. Държавният апарат не да бъде подчинен и да е в услуга на тези, които днес са на власт, защото властта е временно явление, и да са бухалка срещу партийни опоненти. Това ли е едното условие? Защото според нас възстановяването на демокрацията не може да се случи с недемократични средства и инструменти. И другото ни условие е да има ясна програма за ускорено икономическо развитие на страната на база приоритетите на Европейския съюз, които са наши приоритети от 2016 година. Престат на държавността или проблем е факта, че ромите не излязоха да гласуват на тези избори? Да, те първа трябва да анализираме тези неща. Има конституция, има закони на страната, има държавен апарат, има държавни органи. Ние трябва да видим какви са били конкретните проявления, за да направим своя анализ. Вегина, господин Карадайъ, сега сте петта политическа сила, според тези половете, в този момент е предния бяхте четвърт. Не аз, доколкото правим. И те първа ще видим окончателните резултати. Поне в момента на база екзит половете вижда се, че Движението за права и свободи си запазва относителния дял. Април месец сме били 10% и половина, сега сме около 11% на база екзит полове. Господин Карадайъ, Николай Ненков, Българска национална телевизия, на базата на тези резултати, тук имаше въпрос за резерва от чужбина, колко мандата прогнозирате, че ще имате на следващия парламент? Добре, имате ли вече някаква такава? Мисля, че знаете, че аз поне от тази методика и разпределението на мандатите разбирам. Мандатите ще бъдат разпределени на база окончателните изборни резултати. Всеки друг вид прогнози в момента мисля, че са предварителни. Но запазени относителен дял предполага и предпоставя горе-долу да си запазили броя мандати. Плюс-минус, там вече е въпрос на конкретика. Виждате ли възможно да има избори, които да са още ли предсрочни избори в близките месеци, ако не се стигне някакво съгласие, за което призовавате? Мисля, че не противоречи на законите на природата, на физиката. След като не противоречат на законите на физиката, значи всичко е възможно. Като бивш ръководител на ЦИК, как оценявате? Аз съм бил секретар. Е, малко ли? Как оценявате работата на ЦИК сега при новите условия, с машините, с организацията? Честно. Ще се въздържа тази вечер от оценки. Да, ще се въздържа тази вечер от оценки и коментар. Благодаря. От честността си ще се въздържа. Не от честността, не.